В сърцето си, а не с мастил, записах паметната дата, в която очаквам появи се апостола на свободата. Случай по-сини от водата, скуси по-роси от житата, със сърце по-смело от душата, с храброст по-голяма от земята. Останал той непокатим, в жажда, в радост и в тъга. Останал той неуловим и пред най-голямата беда. Дълго чакаше България, човек с неговата храброст. И неговото словно дело е за всички ни безспорна слабост. Всеки ден той ставал с идеята за свободата, никога не мислил за себе си и за благата. Представил си България красива, за всички хора най-любима. Свободна пред очите на децата, равнам на всички на земята. И до последно за другите мислил, то с народен мъченик. И с делата славни той останал, българин най-велик. Следва изпълнение от фолклорна група Здравец.